Ada, Ada. Ajde, Ada, da. Rano dubok. Ajde. Pua, bravo. Ada, pua. Ajde. Ajde към брега. Не. Ajde, къде е Света? Бягай при Света. Какъв стана, майче? Браво! Айде, ела тука, ада! Не там. Не! Ай, брат, ай, ай! Бягай при Ванко, къде е Ванко? Ада, бягай при Ванко. Отиди при Ванко. Бягай при него. Айде. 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 Ама не лапай водата на. Айде, Ада, ела при мен. Не я натискай. Бягай при Света, Ада, айде.